По-рано днес президентът призова партиите да си вземат поук от предишните наддавания и да не губят нито ден. Още за първия коментар на държавния глава след вота и кога ще свика новия 49-ти парламент, ще разберем от Гергана Венкова. Гери, здравей! Здравейте! Президентът по Конституция трябва да свика първото заседание на новия парламент срок до един месец от избора му. Изглежда обаче държавният глава Румен Радев няма намерение да чака толкова и днес заяви, че веднага след като Централната избирателна комисия обяви имената на новите ни 240 избраници, той ще насрочи и първото им заседание, първият им работен ден. До понеделник Централната избирателна комисия има срок да обяви окончателно решението си имената на народните представители. Така очаква се учредителното заседание на новия 49-ти парламент да бъде следващата страстна седмица или веднага след Великден на 18 или 19 април. А от Пловдив държавният глава Румен Радев призова новите формации в новия парламент да започнат час по-скоро разговори за съставяне на редовно правителство. Президентът е категоричен. Новият парламент трябва да заработи възможно най-скоро. България не може повече да чака. Ние се нуждаем час по-скоро от работещ парламент, който да възобнови законодателната дейност и да даде устойчиво решение на политическата криза, като формира консенсусно мнозинство около ясни политики, цели и приоритети и излъчи устойчиво и работещо редовно правителство. Държавният глава не каза дали този път ще даде време на партиите да преговарят в търсене на подкрепа за редовно правителство, както направи при предишното завъртане на рулетката с мандати. Но напомни. Какъв беше резултата и особено претенциите към президентската институция? Че какво? Президентът иска да управлява със служебно правителство, затова разтяга процедурата. Президентът обясни, че от работата на новия парламент ще зависи и режима на процедурата за съставяне на ново правителство. Но от сега искам да призова политическите партии да не губят и ден. Нека не чакат да се завъртят мандатите и тогава да мислят как да съставят правителство. Още от днес този процес трябва да върви и аз вярвам, че партиите вече са в диалог, така че да търсят устойчива формула за съставяне на редовно управление. Бюджетът на държавата е първият тест за новите депутати и за това дали времето на предизборното говорене е свършило, обясни президентът. Всички партии в предизборната кампания настояваха да няма по никакъв начин пипане на данъците, нито да се връщат намалените ставки, да има увеличени разходи и в същото време да запазим 3% дефицит в бюджета. Ето това сложно уравнение сега партиите трябва да вършат. Надявам се партиите вече да са извлекли поуки от предишните наддавания. Изборите свършиха. Трябва да се мисли прагматично и реалистично. И още неотложни според Румен Радев задачи. Законите за втория транш, над 1,5 милиарда лева по плана за възстановяване, Шенген, еврозоната и модернизацията на армията. Президентът благодари и на изборната администрация и на МВР за това, че са гарантирали сигурността на протичането на поредния предсрочен вот за парламент. Гергана Венкова, благодаря.